Здравейте, my name is Christian Andonov. I'm representing the Alan Winner Academy in London. Yes. I'm born in Bulgaria and I'm ready to take Kamil's title. Hi, I'm Kamil Colton, fighting out of Semdex Gym, fighting for 85 kilograms. I hope he's ready for an exciting fight. Title fight with Christian. The only thing I want to say, good luck, let's make a good show. Пази си чинето. Окей, наистина видяхте каква закана, пази си ченето, каза Кристиан Андонов. Кристиан е много добър с киковете, много добри хай кикове има, или както ние Кьокшинкай ги наричаме, мавашетата му са уникални, до с краката също е много добър и Камил Колтан. Сега думата има Джейсън, разбира се. Ladies and gentlemen, this is a K1 title fight. Are you ready? Representing England and Bulgaria, please show your appreciation for the challenger, Christian Andonov. Go on, Christian. Шиковата се завръща, нахувам през колоните във вашата къща. Да се представя ли, не е наложително, да ме познаваш е препоръчително. В противен случай, явно си не знам с информацията за ситуацията в този град. Кой чупик е вречите, троши козунаците, кой обхваща мераците, запасите, хората от гетото, другите са под секвоята. Мечтаят си за рими като моята. От хлеби, България е гетото, камъните падат от небето, пази си чинето. Да дам свира, отдавна съм готов, но дори бандита има нужда от любов. Мода ми е гето, опитам се да намеря своето погадето. Дядо да го вземе, да стъпя на краката си преди да свърши моето време. Мода ми е гето, опитам се да намеря своето погадето. Дядо да го вземе, да стъпя на краката си преди да свърши моето време. Се разкъсвам между любовта и омразата. Опитвам се да поставя на масата, да стъпя здраво на краката си, да подредя нещата си. Преследва няко мечтата си, а времето се излиза като касък между пръстите. Все по-надолу затъват видео връстните. Господи, прости ми греховете, дай ми сили да преборя врагове. Познавам много хора, които като нас процедират и за словки движения вълците оперират за всички тях. Е посветена нашата песен, защото пътя на горе е стръмен и тесен, но риска е за теб, когато чужда помагела си взел. Show your appreciation for Christian Andonov. And his opponent, he is the K1 champion holder, representing Poland. Show your appreciation for Kamil Coltan. What is your profession? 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 Ooh, the beast is coming. The beast is coming. The beast is coming. I suggest you start running. Ooh, the beast is coming. The beast is coming. Ooh, the beast is coming. I suggest you start running. Nah, this ain't no shadow of sin. I guarantee you'll feel that impact. Something against my car crash, smash, and you know that you're in deep water when it breaks and you see them black eyed soldiers. Really are like, I'm in a cage and I came to fight. They call me Spartacus, fight any man. I feel no pain, I got fire in my veins. Spartacus, I go straight and bang, you will know my name. They call me Spartacus, show no mercy, I'll empty the pit till nothing remains. Spartacus, attack! Don't trouble, please storm an animal. Warning, warning, warning. Stand too close to the cage. Body parts get ripped off when I release the rage. All that stuff you were saying won't be nothing, nothing, nothing. Cause when I put a red shot on. Representing Poland, Kamil Coltan. Je
следващата среща, която ще видят нашите зрители. Виждаме сега и статистиката с успехите на двамата до този момент. 6 са нокаутите за Антонов, един за Камил Колтан. Аз мисля, че най-важното, че имаме пак български участник и тук трябва везната да бутаме с тебе само в полза на Кристиян. Виждаме абсолютно равенство в килограми, в височина, в тези физически параметри, които определено тази вечер играят роля. Да, ето сега нашето момче, което... Да, ще взима титла, това е. Трябва да се окажеш прав. Не изглежда лесен победа. Ние най-малко обаче ние трябва така стартираме всеки мач с наши участници. Български, че трябва да му намери слабите места и да взима титла. След като Рита Токанова донесе първата българска титла, българска победа тази вечер. Сега да видим Кристиян Антонов. Дали ще може също да зарадва българската публика.